Добър вечер, господин Тюфекчи. Добър вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Алън Тюфекчи е изпълнителен директор на Digimedia. Digimedia представя в България DigiTurk. Защо? Всъщност, от кога следите българския комуникационен пазар? И защо сега влизате? Българският телекомуникационен пазар го следим от известно време и малко по-усилено последните 3-4 години. Беше обект на проучване от DigiTurk и DigiTurk Euro. И просто сега назря момента, в който имаме готовност да навлезем на толкова конкурентен пазар, като пазара на цифрови платформи, който е в България. Кой очаквате, че ще бъде този, който ще плати вашето влизане? В смисъл, кой ще загуби пазарен дял? Булсатком, Виваком, Мтел, тези кабелните оператори? Да загуби някой от нашето навлизане на българския пазар не очакваме, понеже нашата пазарна ниша е малко по-различна. Специфичен пакет програми предлагаме, чуждоязични. Нямаме български канал на пазара и затова не се считаме за пряк конкурент на големите оператори, които оперират на нашия пазар. Напротив, ние се виждаме като една допълнителна услуга към вече съществуващите в дадено семейство. А кой ще продава услугите ви тук в България? В България услугите ни ще се продават чрез дистрибуторска мрежа, която в момента развиваме в страната. Тя ще бъде ваша? Ваша ще бъде? Не, няма да са наши офиси, ще бъдат наши партньорски офиси. Фирми, които вече съществуват на пазара, занимават се основно с продажба на сателитни системи за свободните канали. Предпочитаме с такива фирми да работим, понеже има... Кажете едно име, например. На наши партньори ли? Да. Те са много малки фирми, примерно Евросат в Шумен, магазин, който продава сателитни системи и са запознати с монтажа на сателитните системи. Става въпрос, че не е национална верига. Това има пред. Не, няма да работим. Каква цел си поставяте за една година? Нашата оптимистична цел за първата година на българския пазар е поне 3000 абоната да наберем. Надяваме се, че това е напълно постижима цел, понеже предлагаме услугата по нов начин. Тя и до сега се е предлагала на българския пазар чрез DigiTurk Euro, но на базата на годишни плащания, а ние сега предоставяме на нашите клиенти възможността да си заплащат месечни такси. Това беше една от основните цели да открием офис тук в България, за да предоставим услугата на място. Да позволим да се плащат по-малки суми, които да бъдат възможни за по-голям брой семейства. Добре. Всъщност, видите, като казахте, че естествено, това са програми, които са турски програми, на турски език, някои от тях... Основно турски, да. А предвиждате ли да включите в пакета и български телевизионни оператори, български телевизии? Много бихме искали да го направим, но това е въпрос вече на преговори. Ние в момента водим преговори с собственици на български канали, но и от наша страна е необходима техническа подготовка и става въпрос за финанси. С кого водите преговори, ако не е тайна? Не, разбира се, че не е тайна. Естествено, BTV, Нова телевизия, големите канали, които са с национално покритие, към които определено има интерес и биха били едно добро допълнение към нашия пакет. А това, че, например, в вашия пакет има големи световни канали, които се разпространяват и от другите оператори в България, да кажем National Geographic или пък дори и Bloomberg. Това поражда ли проблем нещо с собствеността, интелектуалната собственост? От чисто юридическа гледна точка не би трябвало да има абсолютно никакви проблеми, понеже DigiTurk като собственик на съдържанието и цифрова платформа държи правата за разпространение на териториите, на които разпространява сигнала си. Включително, да, и България. Включително и България, да. Тук може, не би му казал конкуренция, понеже просто ние обогатяваме пакета си, както и нашите колеги от другите платформи. Гледаме да предоставим максимално богато съдържание. Определено има интерес към това. Добре, много ви благодаря. Моля. Алън Тюфекчи, изпълнителен директор на Digimedia, която представя DigiTurk в България от днес.